Иде ли нова пандемия тип корона? Какво знаем за новият хантавирус, който върлува на корабът на смъртта? Круизният кораб, който е под карантина насред Атлантическият океан и на който има вече 3 смъртни случая. Знаеш, що се появи на круизният кораб, след като то посещава Западна и Южна Африка? Заедно с кораба на смъртта са под карантина още 3 кораба, за които също се предполага, че са заразени. Дай в днешното видео да видим, що е то хантавирус. Вирусът, за който все още няма лечение и ваксина. А процентът на смъртност при заразените е много висока, над 50. Това значи, че на всеки 10 заразени 5 поне умират. Хантавирусът е инфекция, която се пренася и разпространява от гризачите. В случая е пак пуховете, или по-точно от вдишването на частици от засъхналата им урина и изпражнения. Симптомите на заразените са таман като при грип. Силна умора, главоболие, треска, диария, повръщане. Това са от симптомите на първата фаза. Втората следват задух, затруднено дишане, рязко спадане на кръвното налягане, отделяне на обилни секрети при кашлица и намаляне на сърдечната дейност. И до дни може да последва фаталният край, за разлика от грипа. Обаче не всички мишки и пухове са носители на вируса. Оризовият и памучният пух, еленовата и белоопашата мишка. Това са главните заподозрени и виновници, които носят и пренасят вируса. До сега се предполагаше, че то не се предава от човек на човек, както беше при короната. Но в някои открити огнища на вируса в Южна Америка се доказа, че 3 от вариациите се предават от човек на човек. Същият този щам е открит и на този кораб. Анодис ханта вариантът. Сега, след тези случаи на кораба, Световната здравна организация издирва и пътници от самолет с номер на полета 4Z-132. На този полет е имало 82 пътници, 7-8 от които 2-3 дни след този полет търсят медицинска помощ. И за сега се предполага, че и другите пътници също може да са носители на вируса. Починалите за сега от кораба са едно семейство на 70 години от Холандия и един немец. И за тях се предполага, че са заразени, както ти казах, с Андес хантавируса. Един от най-редките щамове, при който вирусът се предава от човек на човек. Сега, много медии сравняват този вирус с короната и че тя може да предизвика мащабна пандемия. Но според мен рискът от такъв е много нисък. Не е за първи път, случвало се и преди. Да, няма леки ваксина, но при този огнището на заразата много бързо се овладява. През 1993 година на 10-15 места в Южна и Северна Америка са открити такива огнища с много заразени. И много бързо са овладени благодарение на това, че вирусът не се предава толкова лесно от човек на човек. А единственото, което могат да направят лекарите, когато вече си заразен, е да поддържат дихателната ти функция. За сега нищо друго не може да се направи. Затова се пазете и когато влизате в затворени помещения, килер, мазе, тавански, е добре да си сложите една маска. Както ти казах, от изсъхналата урина и изпражнение на гризачите се разболяват тези хора. Накратко, ако трябва да направим едно сравнение между короната и хантавируса. Хантата се пренася основно от гризачи, докато при короната, макар в основата пак да са гризачите, се предава от човек на човек и се разпространява изключително бързо. И така коронавирусът може да причини пандемия от световен мащаб. Докато при хантавирусът това е малко по-трудно. За сега. Иначе и двата са РНК вируси, но коренно много по-различни. Както и да е, все пак трябва да се внимава. Както ти казах, някои вариации се предават от човек на човек. А след това смъртността сред заразените е много висока. Затова все пак внимавайте, живи, здрави и до нови срещи.